Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията магазин Vitamin World. Магазин, в който ще намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самият мен. Днес съм решил да поговорим за един доста стар продукт, но вече обновен. А именно Horsepower X на фирмата Ultimate Nutrition. Като казах стар продукт, точно това имах предвид. Преди около 15-те на години на пазара за първи път излезе уникалния Horsepower на уникалната марка Ultimate Nutrition. В България този продукт предизвика тотален фурор. До момента никога не беше употребявал такъв предтренировачен продукт. Всъщност по това време употребата на предтренировачни продукти беше една екзотика. На вашето внимание Horsepower X, един продукт, който е вече доста обновен, работи по-мощно и по принцип има друга идея, влизайки в контекста на новите предтренировачни продукти. От какво се състои конска сила X на фирмата Ultimate Nutrition? В една лъжичка доза ще получите 17 мг ниацин, в 2 33 грама, в 3 50 мг ниацин, огромно количество B3. Знаете как работи B3, мощен енергетик, мощна стимулация на нервните окончания. Витамин B6 в доза, една лъжичка, 17 мг, 33 мг в 2, 50 в 3. B12, както следва, 17, 33, 50 в 3 дози. Може би ви е интересно защо казвам една или две или три дози. Конска сила може да се употребява от начинаещи с една лъжичка, една доза, хора, които имат опит с две лъжички или две дози, и ветерани, хора с дългогодишен опит и хора, които имат които са употребявали всякакви предтренировъчни продукти, могат да употребяват три лъжици, за да може на български да ги хване. Продължаваме. Креатин монохидрат в една лъжичка доза, грам 167 в 2, 2333 мг, 2 грама е 333 мг, в 3 лъжици 3,5 грама, мощна доза креатин монохидрат. Беталанин, както следва, в една лъжичка, грами 67, 2.133 в 2 и 3,2 в 3 грама и 200 мг в 3 лъжици. Стигаме до интересната част. Horsepower, фирмата Ultimate Nutrition, е патентовала веществото Тораболик. Това всъщност е сминдух, това е феногрик, билката феногрик, но в модифициран вариант. Феногрик е поставен тук в Horsepower, за да повиши екстремно и мощно нивата на тестостерона в продължение на около 2 часа. Между другото, билката феногрик в подновен вариант сминдух е много позната на света. От при 4000 години има сведения за именно за тази билка. Употребява се по много направления. Както за решаване на стомашни проблеми, така и за здравяване на рани и при жените за подобряване на хормоналния баланс. Дори има сведение, че билката феногрик повишава оглемява бюста при жените, но това е едно недоказано твърдение. Всъщност има такава комбинация, която е пряко отговорна за повишаване на бюста. Тя се състои от алфалфа, витекс и феногрик, но това работи, тази комбинация работи. Много жени вероятно са използвали тази комбинация и чувам, че са
доволни. Но да се върнем на нашия horsepower. Още една патентована формула, Capsi Max. Екстракт от лютив пипер, който има пряко отношение към вазодилацията и пряко отношение към поддържане на по-бързата обмяна. В някои случаи пеперът ще го срещнете като мощен фактор за горение на мазнини. Стигаме до последната енергийна матрица, която се състои от кофеин. 83 мг в лъжичка, 167 в 2 и 250 мг в 3 лъжички. Интересното е, накрая, съдържанието на малинови кетони. Малиновите кетони са много мощен фактор за производство на по-голямо количество адреналин. Ако използвате конска сила на гладно, вероятността да повишите нивата на тестостерона и да повишите нивата на адреналина, норадреналина е много голяма. А това е фактор за горение на мазнини. Знаете, че когато са ниски нивата на кръвната захар, съответно са ниски нивата на инсулина, тогава има възможност да произведете малко повече адреналин, норадреналин. И тогава високите нива на адреналина разцепват мастните киселини на глицерномастни киселини и тогава се осъществява мощно горение на мазнини. Именно поради тази причина, убеден съм, защото количеството на малинови кетони не са големи, но именно поради тази причина фирмата производител вероятно е поставила малиновите кетони в тази формула. Това ще подпомогне горението на мазнини, ако употребявате конска сила сутрин на гладно. Как се употребява прословутата конска сила? Ако сте начинаещ, една лъжичка половин час преди спорт, при тежка физическа работа. Ако сте с добър опит, вземете две. Но ако сте ветеран, вземете три, за да усетите пълната мощ на horsepower. Три лъжички половин час преди тежка физическа работа и остава само да се наслаждавате на това, което ще се случи в вашата зала. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно.